Хей, здравейте, банда! Както знаете, правя тези кратки включвания, за да ви показвам полезни неща и най-често къде се допускат малките грешки, които оставят обикновено автомобилите по пътя и допускаме сценарии като ето това нещо. Това нещо за всеки един от вас, който не може да го разпознае, не може да се сети какво е, е нашия така наречен пистов ремък. Виждаме колко добре се украсило. Той вече е с нов вид, нова форма. Сигурен съм, че никой инженер не би могъл да го произведе така. Но какво се е случило всъщност и къде е основната грешка? Доста често това, което се случва при смяната на ремъци и ролки, при обслужването, текущото, знаете, на тези мотори, имаме дренажен ремък, имаме и пистов ремък, имаме няколко ролки, пропуска се ролката на алтернатора или така наречения Frywheel, който доста често някакси сервизите казват: това няма нужда, това е скъпо, няма смисъл да натоварваме сметката, дай да дадем най-добрата цена, да може да вземем клиента. И накрая блокира и това, което се случва, ето въпросната ролка за свободен ход на алтернатора. Тя е демферна от вътрешната страна. Това, което се случва, предлагам да го видим заедно. Блокира нашата хубава ролчица и става твърда. Вече не демферира. Оттам започва да товари следващия компонент. И той, горкия малко, започва да се чупи от към пружинен елемент или по-точно пълващ елемент. Това е нашия обтегач, който се грижи нашия ремък да е опънат през цялото време. Следващия компонент, който пострадва, е ролката, на което се пропуска, когато се възстанови всичко. Остава се старата ролка и ремъка пак се къса. Нека отидеме до новите части. Новата ролка не стига, че е нова, пък е подобрена вече от друг материал, така че никога не пропускайте, когато имате такъв сценарий. Да смените и ролката на хидравличната помпа, когато говорим за двойка и 1.6 TDI. Доста често виждаме SFI изпилване, изостряне на зъбите, което пък прецакват новия ремък. Пускаме автомобила и след това наблюдаваме пак същия сценарий, само след няколко километра. Пак преговаряме, пропуска се да се смени ролката за свободен ход. Тя блокира в един определен период. Както знаете, тя се движи само в едната страна, в другата блокирана. Така работи тя. Може да се провери много лесно. Трябва ви само един пръст. Слагате тук на перката на алтернатора и просто завъртате. Ако ролката се движи, значи функционира. Ако не, значи е блокирала. Също, ако всичко е сглобено и нямате достъп, това, което може да видите, с една елементарна лампа отгоре, ако този обтегач играе, докато мотора работи, значи, че имаме проблем с нашия и виждате, започва да износва всички ролки и да натрупва части от ремънка по тях. Разбира се, това, което трябва да се направи, да изфалиме вече неизползваемия ремък и да замениме всички части с нови. Виждаме, тук сме приготвили оригинален ангренажен комплект, оригинален пистов ремък, всички ролки,
които са необходими. Водната помпа, антифриз, крепежни елементи, много важен семеринг, когато се е скъсал пистовия ремък. Всичко влиза зад ето тази хубава дистрибуторна шайба и нашия семеринг се прецаква. Оттам вече сглобяваме всичко наново и наблюдаваме. Така че не си позволявайте да си спестявате, да ви излезе доста скъпо. Добре познатите шпилки, които също доста често се така пропускат. Някои хора ги е страх да ги сменят, други хора не знаят точно какво да правят, трети ги нямат в комплектите и така нататък. Сменят се задължително заедно с крепежните елементи към тях. Виждате, всеки един крепежен елемент е подготвен и всичко, което ни минава през ръцете, ще бъде заменено. Надявам се, че това кратко включване ви е било изключително полезно. Споделете с приятели, познати и някой, който също ще му бъде полезно. Подкрепете ме в това, което правя, за да стигнем до повече хора. Усмихвайте се и бъдете щастливи!